Тук, така ще продължаваме напред направо. Дай му, бейби. Хай! Обаче с една пейте с мен трябва да сетя се горе, бе. Готови ли сте? Хай! 3 и 2 и... Дай му! Това не беше бутане, това не беше ръчкане. Мене ми е до теб и твоето писане. Триене, то не беше снимане. Мене ми е до криене. Искам с момчетата да излезем да се напинеме. Дай ми малко от ягото, нощи като в какаото. Помниш ли ме от лятото, секс ти пише на тялото. Мене ми е до лягане, нещо се ма натиска. Ами, до живота ма иска. От самото начало не е вярно, че ме обичаш. Ще излъжа, ако кажа, че ми липсваш. Да ти кажа ли thank you, или fuck you, или thank you, или fuck. Да ти кажа, добре, готови стана, 3 всички се качвате на всеки горе, готови ли сте? 1, 2, 3, скачай! Скачай! Ръцете горе! Скачай! 3 и 2 и... Дай му! Дошъл с отбора, пинко. Много ди хора, пинко. Смятава пакета, мойче. Паля си ракета, аз съм будна слова. Хамиста лова, трего до боса нова. Без грим, гола вода, шофьора газопода. Банкера дай ми кода, аз съм на вида лога. И има тока. От самото начало не е вярно, че ме обичаш. Ще излъжа, ако кажа, че ми липсваш. Да ти кажа ли thank you, или fuck you, или thank you, или fuck. Да ти кажа ли thank you, или fuck you. По-добре, готови сте. Ръцете горе! Горе! Аз казвам горе! Ръцете долу! И казваш тихо, не да кажа тихо. Всички пак са по маста, мора ми да кажа. И само тихо, не да кажа никой. Има въпрос. Има ли шумни хора, бе, мира? Дай! Уау! Хай! Наздрав! Хай! 3, 2, 1, казах, дай му! Thank you! Моля! Здраве! Моля! Thank you! Хай! Аз казах да покажи на тия хора. Хай! Лят 2014 малко спомени, бе, дай му. Хай! 3, 2, 1, аз казах. Моляска да си връчете, затова говоря. Хай! 3, 2, аз казах, виждам на редовно. Пукаме се готин, дрехи по земята и внасето на кочина. Дай ми е удобно, до бедоти сочно. Станка животно, един път като почна. Може би нарочно, тя ма гледи мощно. Аз купувам глупости за нея, ма е сгодно. Карам го еляк и гледам всичко да е точно. Мога да я галя до допада денонощно. Пуши от тя майка, сува ги на майка. Тара най-лъскавата скъпа тарадайка. Всяка нощ троши пари са прави на мозайка. После ми звъни, че съжалява и са майка. Цялото им масно, пипа си го бавно.